Добре дошли във Флоренция, столицата на район Тоскана. Градът, добре познати с името си, люлката на Ренесанса. И как да не бъде? Все пак тук са творили едни от най-забележителните артисти от онова невероятно време. Мястото, където днес, сякаш минало и настояще се преплитат в едно, предлагайки ни вълнуващо пътешествие среди изключителна архитектура и още много други културни богатства. Но нека ви покажа как премина и нашия ден. В момента сме се отправили към един площад, който е събрал на едно място изключително много история и откъдето ви обещавам още много красиви кадри, така че продължете да гледате видеото. Намираме се на площад Синьория, най-значимият площад в Флоренция. Този чуден площад, разположен между Пяца дел Дуомо и реката Арно, и до днес носи духа на отминали времена, с издигащият се до него дворец Векио, още познати като Стария дворец. Площадът е изпълнен с скулптури, като още на входа пред двореца ни посреща и мраморната статуя на Давид, дело на Микеланджело. И макар на това място някога да се е извисявал оригиналът, днес виждаме копие, тъй като от съображения за сигурност автентичната статуя е преместена в галерия Академия, намираща се отново във Флоренция и която, ако имате желание, също бихте могли да посетите. А строежът на Палацо Векио започва още през 13 век, като идеята била да се превърне в седалище на градската управа. В сегашният си вид сградата датира от 1500 година, когато се превръща в резиденция на Козимо I от рода Медичи. Джорджо Вазари пък е човекът, който бил назначен да отговаря за реновацията на цялата сграда. Негово дело е известният таен коридор, който свързва Палацо Векио с Пити Палас, пресичайки реката Арно през моста Векио. В двореца Векио е изпълнено с множество произведения на изкуството, дело на едни от най-великите артисти, творили през времето на Ренесанса, а като най-забележителна се определя залата на 500-те. Изрисуването на стените било възложено на Леонардо да Винчи и Микеланджело Буонароти, като с течение на обстоятелствата проектът бива завършен от Джорджо Вазари. Залата на географските карти е друга интересна стая, която имала за цел да представя познатият свят от 16 век чрез колекция от артефакти и картографски стенописи. Раждането на Венера от Вазари е сред произведенията, които правят впечатление в двореца. Създаването му е вдъхновено от картина със същото име, дело на Ботичели, която днес се намира в галерия Уфици. Вероятно най-отличителният белег, в който трудно бихте могли да объркате Палацо Векио с друг дворец, е неговата кула, наречена кулата на Арнолфо. Кулата е построена през 14 век, като днес част от нея също е достъпна за посетители. И понеже денят ни не може да премине без хубаво кафе, избираме градината на Гучи, за да си направим почивка. Кафенето е част от комплекс, разполагащ се в друг дворец на площада Синьория и включва още ресторант, бутик и музей, който към момента на нашето посещение се оказа затворен. Готова съм с избора. Аз си поръчах капучино и круасан с шоколад, който изглежда страхотно. Съвсем близко до Палацо Векио се разполага и галерия Уфици, световно известна с богатата си колекция от художествени произведения от времето на Ренесанса, като, ако разполагате с повече време, откровено ви препоръчвам да посетите. Веднага след нея се разкрива и гледка към реката Арно и небезизвестният мост Понте Векио, който привлича внимание с цветната си архитектура по всяко време на денонощието. А както вече споменах, мостът придобива сегашния си вид от времето на Медичите, когато е построен така нареченият таен коридор на Вазари. Преминаването по моста е свободно, ако не ви притесняват тълпите от хора, като по цялата му дължина са разположени множество бижутерийни магазини. Днес този мост се е превърнал в рая на бижутата, така че лесно можете да бъдете омаяни от блясъка на камъните по витрините, докато се разхождате по него. Разходихме се по моста Понте Векио, който беше претъпкан от много хора. И сега се отправиме към един музей, който се надявам да ни предложи много модна история, а именно музеят на Салваторе Ферагамо. Музеят, разполагащ се в Палацо Спини Ферони, е посветен на историята на компания Ферагамо, неговият основател и, разбира се,
на неговите изключителни творения. Експозициите в музея се променят периодично, като темата, на която ние се натъкнахме, е наречена Woman in Balance. Експозицията е посветена на Лонда Ферагамо, съпругата на италианския дизайнер, която наследява бизнеса му след неговата смърт и която успява да намери баланса между развитието на успешна компания и нейното лично семейство. Какво е да бъдеш жена в Италия през 50-те и 60-те години на миналия век е поставено на фокус при цялата тази експозиция. Искаш ли да те почерпя перо? Само ти ще вземеш нутелата. И нутела ли има? Добре, няма да откажа шоколад. В музея място са намерили различни предмети, като фотографии, илюстрации и други, демонстрирайки ни важното присъствие на жената в света на изкуството, културата и политиката през миналия век. И понеже все пак става въпрос за мода, една приказна стая се откроява сред този лабиринт истории за женско влияние. А за тази стена от обувки съм сигурна, че дори и самата Кари Брачова би си мечтала, като моделите, които са изложени тук, някога са били носени от холивудски звезди, като Одри Хепбърн, Мерилин Монро и София Лорен. Не напразно Салваторе Ферагамо е наричан още обущалият на звездите. И пак да отбележа, че кадрите, които виждате, са от временна експозиция, затова е много вероятно тя да бъде променена във времето. А относно музея, ще оставя линк към сайта с повече подробна информация. Parlavo con la signorina? Appunto, io sarei... Ще ни трябват и пуканки. Един ден е крайно недостатъчен, ако решиш да разгледаш всички значими обекти в града. Затова след кратка почивка се отправяме и към Санта Мария дел Фьоре, най-голямата катедрала в Флоренция и една от най-големите в света. Наричана още Дуомото на Флоренция, катедралата, строена в готически стил, е истински шедьовър от времето на ранния Ренесанс. Част от този катедрален комплекс са още и баптистерията и камбанарията. Ако разполагате с повече време, бихте могли да изкачите стъпалата до върха на катедралата и дори на самата кула, откъдето ще ви се разкрие невероятна гледка към града. А ние се отправяме към интерактивния музей на Леонардо да Винчи, който отново се намира в Стария център. Билети си закупуваме на място, въпреки възможността да резервираме и онлайн. Отнема средно около 1 час за обиколка на музея, като мястото е подходящо за всички хора, които са любопитни да се докоснат до креативния ум на този велик италиански гений, като до всеки прототип, който може да бъде видян в музея, е добавено и копие от оригиналния чертеж на Леонардо да Винчи. Рисунките наистина са брутални. За нас този музей също се оказа забавление. Да видим кой да е тренирал скоро. Краката трябва да движиш. Флоренция е като низ от съкровища, които се разкриват пред погледа ти едно след друго, докато обикаляш из града. Такова място е площадът на Микеланджело, откъдето се разкрива невероятна гледка, достойна да бъде нарисувана и поставена върху пощенска картичка. Площадът е разположен на хълм, като разстоянието от площад Синьория до това чудно място е около 30 минути пеша, като бихте могли да ползвате и градски транспорт, ако решите. И макар площадът да е посветен на прочутия ренесансов творец Микеланджело, проектирането му всъщност е дело на флорентински архитект Джузепе Поги. Негово дело са и изящните фонтани, които се намират в близост до площада. И за финал ще допълня, че ако сте оценителите на ренесансовото изкуство и разполагате с няколко дни, които да прекарате в този красив град, вместо отделни билети, бихте могли да си закупите туристическа карта, която ще ви осигури достъп до повечето музеи и галерии в града.
Аз лично съм си взимала такава карта предишен път, когато съм посещавала града, и я намирам за полезна, затова и ви я препоръчвам. Това е и завършъкът на този влог от Флоренция, а още красиви кадри от Италия ще откриете и във видеото от влог 3, където ще ви разведем и с магичния свят на друг, също толкова невероятен град.